Айенгар йога носи името на основателя си. Белур Айенгар е индиец, роден през 1918 година в изключително бедно семейство. Той страда от множество неизлечими за онова време заболявания. Лекарите казват, че няма да живее дълго. Въпреки това, Айенгар още в младежките си години започва да се занимава с йога и съвсем скоро оздравява напълно. В практиката си той се концентрира в техничното изпълнение на асаните, позите, защото вярва, че за да оздравее духът, той се нуждае от здраво тяло и всички духовни практики тръгват от овладяването на физическата материя. Той получава световно признание за своята техника, чрез която много хора се излекуват от неизлечими за медицината болести, от рак, спин, множествена склероза и други. Той е много добър и търпелив учител, изисква много и успява да извлече максималното от учениците си. Обикновено в днешно време хората се опитват да постигнат велики неща с малко усилие. Айенгар е на 93 и продължава да практикува и преподава йога. Бърнард Шоу казва, този, който не може да прави нещо, го преподава. Но учителя Айенгар опровергава това. Той твърди, че ще спре да преподава йога в момента, в който вече не може да я практикува. Кристос Павло. Той е Intermediate Teacher. В Гърция това е най-високо постигнатата степен. Кристос е на 62 години, но впечатлява с уменията си в йога. Преди години въвежда тази система в Гърция, а сега вече и в България. Айенгар йогата е форма на класическата хата йога. Целта й е да обедини в едно тяло, ум и дух. Йога не е просто физическо упражнение. Ако участва само тялото, ние просто правим аеробика. Когато включим дишането и то започне да става съзнателен процес, тогава отключваме и съзнанието. После физическото, духовното и така продължаваме нагоре по нивата. Две от 5 нива в йога са яма и нияма. Яма се отнася за хармонията ни с другите, а нияма за отношението ни към себе си. Айенгар йогата се характеризира с изключително внимание към всеки детайл и се стреми към правилната позиция на всяка една част от тялото в изпълнението на асаните. Ако правим дадена асана и едната ръка се протяга по-далече от другата, тогава насилваме тялото си и крадем от собствената си енергия от едната част на тялото в полза на другата. Йога учи как да разпределяш енергията си из цялото си тяло правилно, за да постигнеш хармония. Основно при практикуването на Айенгар йога са прецизността, последователността и продължителността на асаните. Благодарение на това, както и на помощните средства, които се използват, като колани, подпори и столове, този вид йога е напълно безопасен и максимално ефективен. Тухличките и коланите се въвеждат от учителя Айенгар, за да помогнат на хората. Те поддържат тялото в правилната форма, насочват го, позволяват му да се отпусне и да задържи по-дълго време позицията си, без това да натоварва мускулите допълнително. Този тип йога се справя изключително успешно с лечението на заболяванията на опорно-двигателния апарат, както и с сериозни хронични заболявания. Целта ми е да живея природосъобразно и най-вече да се освободя от всички видове зависимости. Това ме прави свободен. Когато човек действително осъзнае и пожелае да бъде свободен, ще го направи.